Първо искам да благодаря, че се отзовахте на тази импровизирана пресконференция, която не случайно избрах да се извърши пред сградата на ОД на МВР Бургас. В петък бях ангажиран и бях защитник на Антон Иванов, в чийто автомобил е намерено оръжие с заглушител, заличени номера и наркотично вещество. Аз още при първоначалното си интервю посочих, че за мен клиентът ми няма нищо общо с установените в автомобила вещи и бях убеден, че ще успеем в кратки срокове да съберем доказателства именно относно това обстоятелство, че се касае за една абсолютна постановка и клиентът ми няма нищо общо с откритите в този автомобил както оръжие, така и наркотици. Затова си позволих още тогава да кажа, че истината понякога е по-важна от фактите. Малко след като приключи заседанието, радвам се, че съда го освободи под парична гаранция от 2000 лева, защото нямаше доказателства за това, че той се е докосвал до тези вещи. С мен се свърза адвоката на полицейския служител, който е изготвил докладната записка. Полицейският служител, който е извършил самото задържане на Антон Иванов и същият с оглед на обстоятелство, че след като е видял какво се е случило с делото, след като е имал достатъчно възможност да обмисли, иска да ви поднесе една информация, като ви моля да го оставите под формата на свободен разказ, да изложи всичко, което се е случило, а след това, ако е необходимо, ще отговаря на въпроса, но все пак имайте предвид, че за разлика от мен, той не е давал толкова интервюта. Нека да изчакаме да каже каквото има да каже. След това, ако има някакви въпроси, ще се постараем да отговорим на всички тях. Представям ви. Добър ден. Първо да ви се представя, казвам се Димитър Николов. На длъжност старши полицай съм в сектор специализирани полицейски сили към отдел охранителна полиция при ОД МВР град Бургас. Както господин Тодоров ви обясня, съм полицейския служител, който задържа на 5 февруари вечерта около 9 часа лицето Антон Иванов. Като ще ви разкажа подробно какво се случи цялата ситуация на 5 февруари за времето от 19 часа до 07 часа на 6 февруари. Бях нощна смяна. Около 19 часа, когато влезнах в сектора на СПС, където се помещаваме, се разписах в ежедневната ведомост.